Хора, аз съм Марто. Аз съм Енко. Хора, аз съм Марто. Аз съм Енко. А това е Димитър. Днес сме намерили нова сграда за изследване. Това е огромна цигарена фабрика. И в днешното видео ще е много специално, защото сме се довели гост. Това е Димитър, ние му викаме Дими или Димо, или баба Дими. Така, искам да кажа 3 неща преди да започнем днешното видео. Първо, не знаем абсолютно нищо за сградата, сега се видяме. Второ, единственият човек, който знае нещо за сграда, в момента спи и не си дига телефона. И трето, не сме спонсорирани от Водка Финланд, така че YouTube, моля не ми демонетизирайте и не ме страйквайте. С това всичко казано, нека да влизаме. Моля да си телефона, че ти ми нека се снимай. Там да кажеш, това не е мисля да това го виждаме и ще отидем там. Там след малко. Какво да кажа? Тъмно е на и май ще трябва да включим нощния режим по-нататък. Ще трябва да нерчи. Види ме и там да видим. Момчета! Айде да ме и там да видим до края. То не е нищо така, скажеш. Как хора да ви кажа, увеличих експозъра на камерата, така че трябва да е кафе. Но на по-нататъчен етап. Да, защото съм увеличил експозъра. Ще първи покажете. Какво ще правиш? Първи лице. Хората тук чуваме моторна резачка, ама това е, защото една част от цигарената фабрика е работеща. Тук е... Нерке ме изпочва, брат, човек. Това ще да бъде страшно, ако не знаехме, че има ВЛБ. Това е просто много навизнам, си го съм. Фабриката на Хайзенберг. Хора тук ще се наложи. Ще се наложи да говоря така пред камерата, ако ще говоря. С причината, че има охрана. Той ни видя, като се опитвахме да влезем от този край. И изпъди. Имаше и кучена фабрика. Тук покажи релсите. Тук са идвали влакове с чучун директно и са изимали от фабриката, са работят. Пусни си пеля. Не знам, пусни си пеля. Как кажеш, ще могат да ти спират да седиш. Сметая, какъв е. Надявам се вижда всичко, защото съм увеличил експозъра. Нищо толкова шум. Карл Сава. Акшен е много страшно хора и това е акшен доста голям проект, който планираме от поне 5 месеца насам. Тук каро сме шара. Пусти си фенерче. Аз снимам, виждат се някакви работи. Много е празно, много е голямо.
Да, само просто не знае. Това какво е? Или сянка или нещо във формата на Л като лески. Чухме мишки от там. В момента се чуват, паднаха някакви камъни отгоре и сега и някакви ще мятат драконова яйца и пиратка. Ето това, флашбенка. Ела да снимаме. Ела съм вътре. Тук няма никой. Ако е имал някой, сме ще ли да спим? Енко, пусни си фенерче. Брат, аре да си те пусни вътре. Пусни фенерче. Добре, защо? Само аз съм вътре, брат. Бати колко не помниш, брат. Брат, бата е кликнал там. И е там също. Хора, ако мен не падне мишка и някой от нас, ние ще крашаваме и ние ще се Подай дървен, аз тук не настъпвам. Брат, просто го вземе. Подай дървен. Той изгнил толкова. Стойте по-къмъл въобще. Защото да не минаме покрай тя около не все. Никой не минаме. Айде да никой е. Тук е съпус. Айде да не е там. Да се качва на столята. Ами да, тук тия релси са да дойде влака с чучуна и да го... Казвам, че това е просто бъргърска. Това пак е това. Кривки с масичка. Аз имам камък в тясната си ръка. Снимай го това пак, шли бабърс. Някои са лежали. Тук на това. Дай да водите. Брейк. Брейка. Ай се движим. Да, е просто тинто. Я ми ставим там. Колко е голямо. Вижте сянката. Камерата ми сними не се бъде. Не работи. Ключ е работи от това. Не дей. Брат, няма никой. Тук няма как да работи. Казвам, че... Как разбра, че работи? Още го използвате. Никой не използва от тази сграда. Дайте го дръпнем. Ако видиш. Камера има. Ето като имаш камера. Много често цигари ми ще Ще е кадука. Забелязвате ли колко мет има тук, никой не го откраднал това? Да. Това просто не... Тук и две хора, аз се въоръжих с камера си, защото не знаем човек да разкаже какво знаем за сградата. Преди е било в цигарена фабрика, което вече оказахме 100 пъти, но е работено. Това не е цигарената фабрика. Това е цигарената фабрика. Не е как казваме велике брат. Така, но тук е един отворен. Карлос ни каза, че имал дупка в ограда, друга част е била отворена така хубаво. В другата част, която е била отворена, Карлос каза, че има мъзичко. Ичи го пара. Защо да не Яла го меч. тук да кука, брат? Взимай го. Взимай го като оръжие. Берихме кролбарна. Какво да правим, знаеш? Не. Но, тук сега е свършно. Това май е по-безопасната част, където приятеля каза, че се влиза през една дупка. Няма да кажем къде е локацията, но никой. Някой обаче феновете на Тасково, много благодаря за феновете хора. Знаем, че сме най-известните ютубери в момента, разбира се, но феновете на Тасково знаят къде е. И това до сега си мисля, че нищо спиква. Излезахме за малко, видяхме прясно лайно е там, намерихме бичулка с пикня и това е. Дай камерамен да си изкара неговия телефон, за да използва. Иди къртя отлети.
никой не е откраднал жиците. Това е супер страшно, брат. Няма и графити. Хайде да влизаме да играем. Към столица? Към асансьор. Другата секция на сега. Асансьор. Асансьор на шахта. Я, чай да фана фенера. Дали има асансьор? Дръжте с две ръце, държа. Ако има асансьор, в асансьорната шахта е стръгвам. Се за косо путати всички. Има ли асансьор? Че я видим. Я дай надолу. Продай фенер надолу. Деца нагоре. Има асансьор, брат. Как ще няма? Ви тъпили сте. Ами, според вас кола, брат, не е стръгваме. Не. Брат, има факъл асансьор, брат. Не може ли реално, брат? Брат, дай да експлорирам. Това не работи, ще асансьор. Айде да отидем на и там. Къде? Волтваме. Стълби или другата стая? Брат, аз съм сървам. Стълби или другата Аз стая? трябва да избирам стълби, защото ще ме прентали. Хубаво дай дребното да го мекнем по зип случай. Ще искаш. Дребно. Това са на флашбанговете за стаите. Дай да не ги лайсваме. Колко е? Няма още две или една. Ще използвам тогава, като бъдем. Има да две. Това ще гръмни. Ако използваш бифляк на Радево, веднага си решил, че полицията е тук. Смисъл. Да, нещо. Хубаво дай да ходим. Другата стана. И тук има изглед към другата сграда. Това беше астър. Ти ли го излъг? Аз беше от нея. Не беше от една сграда. Сигурно идеално, И това обаче е супер яко. не знаете, че можем да надолу да правим. Не, не съм. Ето, блък се. Чакай, чували. Ела тук е съм. Ай се качвам по стълбите. Минавай с оръжието. Си оръжие. Ако искаш ме да с оръжието, пък ти да се асаси. Ти просто трябва да си... Чухме някой. Дай да се чухме. Хайде. Ще камераме си. Съм тъмно и да ме плива кола. Ето, Има втората кола, дето е напълно отворена, брат. това е главната дупка. Това говореше Карлос. Ето виж. Е, тук е отворен вход, май. Или това е отворено. Тук е отворено вече, е напълно отворено. Значи, това е отворено от края, тук е затворено. Тук е по-страшно, значи. Ама тук е по-сейф. По-сейфално по-страшно. Аз ще изкарам ти към ръката си и камък. Где ти се пуска? Това го снимай. Джарвис клеп, да. Аз снимай, дай там, че това не е голямата против. Малко за изчурява във дома. Кой е прикли? Don't open dead inside. Брат, това е референс на ред на долу сиде. Аз чук нещо. Това е много беше. Стига сме критили, брат. Това е референс на
Аз не беше тук. Аз не беше тук. Хад секс. Дима, дай се това. Димко, просто... Дай да пиша това. Не напиши Аз в момента съм walking такова. Walking бомба. О, брейка. Пора май щупих светило на това нещо. Доста. Нищо не се държи. Дайте ми вземат по-класно и да отнесе и за вам. И за мен да падаш чупа на главата. Защото му ще пади лампа на главата. Е, там ще паднала даже. Е, там на срещата ще ходим или не? Никой не би трябва да спи. Ето тук съм сора всъщност се затворил. Всъщност редка беше, съм се ръководил. Вие съм пуснал главата. Аз само да му подръжи. Тай е нас. Обаче все пак... Вижте. Така, това ще го дръпнем малко, това ще го оставим за който иска да ползира видеото и да снима, защото ние сме като дидоди. Ние отваряме това за четенето, обаче казваме който иска и се тръгваме. Джарвис клип дат. Не дей карти. Да оставим ли? Actually, брат, бухалко. Айде, продължавам. От мен отпреди. Ти си с... Не искам да направя. Дима го ръжа. Има нож. Дима асасин, брат, той трябва да е някакво... да е скрит. И Дима не е големи от всички. Идваме третия етаж. Това нали ми е сметката? Близо на Outlast. Има тук на вас. Някой да ме цъкна малко. Не. Виж, а пак го оставя за който ска си. Джарвис. Джарвис. Сметка. Ето ти Федер. Някой няма да вземе това. Тази почва. Почвам чупок на сини чупка. Не може да вземе това. Това дребното да вземе поръчката. За тебе вече е това. Добре. Ама той трябва да някакъв кратки. Дай му това на примерно за Self Defense. Нещо след това отгоре. Това колко етаж е? И може. Това пола. Хората всеки етап по това пола. Не, това е страшно. По средата може. Аз по този ход не. Ей, съжаляваш. Аз не смятам, че по средата да изходи. Там сенсор нежно. Да трябва да има сенсор. Ходите ли? Хора под пука. Кружка между другото. Супер, гледай се. 20 лева, който ще трябва да... Не, бас. Тук разходи. Джарви, сама да снимаш, защото съм... Дай се, да тръгва, брат, ще падне. Я съм. Те желязо може да има дух, като не е за това да видим. Я да видя хубаво. Хубаво, светни. Така да се не купиш това. Внимай, брат, живота ти да се прикъва.
спасение за вас. Е, тук е бетон. Бетон? Бетон. А знаеш ли, че е надвес за другия сграда, в която нямаше вход? Jo, JavaScript. Oh, Schweizer. Може ме там отгоре да може ли? Кой? О май гад. Тук не изглежда, ще не изглежда. Ама това е за другата част на сградата. Не влизай на там, ще брам. Закрийте се устата след чаш. Там трябва като сме да закрием устата, а пък това ще да свърши. Ето за системите. Ето се отгоре. Да ме плеса. Чекай. Иди. Ще ме чуят нещо друго. Може да ме чуят. Не виж да ме виждаш. Няма притесна, че ако има някой друг от другия край, му да ми изкърчи пръста просто. Чекай. Слушай малко. Зато ще се направи за футбола. Сега си изтърва това. Чука си бях. Айде се отидиме лекичко и тихичко. Така хора, чукай. Аз съм стресан много, да ми лее. Добре, това трябваше да го. Но ма чека как абсолютно всеки един шот на лицето ми е с федер. Ще са като Елен, брат. Оставате ли ви чака? Има ли такива работа? Това муха вече. Кажи, това нещо не може да се миша. От това муха може да умре. Вземе ли? Не. Това ако ти влезне в дробовете се готвам. Не влизам аз. Ай, тръгваме, защото ако раздвижим въздуха, наистина ще влезе муха. Нагоре няма ли? Ето се качиме догоре. Добре. Това трябваше да взема малко. Таван. Ого. Чао. Чао. Какво става, хора? Аз съм Марто. Аз съм Енко. А това е. Днес сме се събрали пред нова изставена сграда с нашия нов специален гост, Димитър. Така, спри видеото, защото Димитър ще... Си го ма би, защото аз ще